Здравейте! Аз се казвам Миро и съм брокер на недвижими имоти от 2008 година. Днес ще се опитам да ви обясня защо продавачите, които решават да продават имотите си сами, използвайки слогани от рода на без брокер, без комисионна, само за частни лица и така нататък, често губят повече време и пари в сравнение с тези, които работят с професионалисти като мен. Синтезирал съм няколко основни проблема, характерни за такъв тип обяви и продавачи. Нека да ги разгледаме сега. Един от най-често срещаните проблеми според мен е лошата презентация, която е в резултат на липсата на опит от страна на самите продавачи. Какво имам предвид? Това са зле направените снимки, лошото описание на имота, което не дава почти никаква информация на самите купувачи и това често ги отблъсква. Друг доста често срещан проблем е неправилната ценова стратегия. Прекалено високите цени отблъскват купувачите, а твърде ниските ги карат да се съмняват в качеството на имотите. Продавачите често неправилно таргетират или недостатъчно рекламират своите имоти, което води отново до липса на интереси. Друго нещо, което често спъва продавачите е непрофесионалната комуникация. Закъснените отговори и непрофесионалното отношение често отказва купувачите. В крайна сметка, практиката показва, че на такъв тип обяви най-често се свързват частни лица, които аз наричам спекуланти, тъй като те търсят далеч по-изгодна цена. Сериозните купувачи работят с брокери. А работейки с брокер, вие си осигурявате достъп до широка мрежа от потенциални купувачи. Като обобщение, всички тези фактори могат да доведат до значителни загуби на време и финанси. А в следващото си видео ще обясня как брокерите могат да помогнат за по-бързата и безпроблемна продажба на вашия имот. Благодаря, че гледахте видеото. Ако то ви беше полезно, ще се радвам да го харесате или споделите. Ако имате въпроси, пишете в коментари или се свържете с мен.